Маняци, вижте какво намерих, бе. Най-вероятно това е тръбата, която се свързва към басейна, който е там. И така, добро утро, маняци. В момента часа е 9:42 и както може би сте разбрали от шорта, който го пуснах днеска, е, че вчерашният клип ще го кача всъщност днеска, защото имаше проблем и вчера не успях да го кача, а днес ще го кача клипа и ще направя този клип и ще го кача за утре. Така че днеска сме 25, този клип ще излезе на 26. Днеска ни е почивен ден вече изцяло, така че след малко ще се видим, защото много шумно, много коли и така. И така, маняци, сега тук ще се прибрах и ще си довърша клипа, ще го оправя, ще го кача и след това ще видим какво ще правим. И така, маняци, клипа вече е качен, така че може да ходите да го гледате, току-що го качих. И в момента часа е 10:09 към 11 и половина, пак ще се включим да ви кажа какво ще правя. В момента просто нищо няма да правя. Буквално нищо няма да правя. Така че след малко ще се видим пак, ай. И така, маняци, в момента часа е 11 и половина и аз съм тук за да ви кажа, че към 1 час ще излезем малко навънка да се разходим. Вчера, както ще видите от вчерашния клип, аз вече почнах да се бъркам. Ще го сложа ей тук горе някъде, ще ви излезе да го видите. Вчерашния клип карахме колело. Ако има нещо интересно, ще се включвам да ви казвам. Така, маняци, виждаме се в 1:00. И така, какво става, маняци? Вече сме навънка, малко на разходка. Бих казал, че естествено за пореден път се опитват да ми провалят видеото. Аз хем се опитвам да отида на някакво място, дето няма коли, няма нищо. И натам съм тръгнал да е, ама баш пък тук да минават коли, вече малко прекалено ми се струва. Не, че не е, нали, някаква улица зад мене, ама все пак от тук много рядко съм виждал да минават коли. И точно поради тази причина ми е странно. А в момента къде отивам, нямам никаква представа, просто вървя на някъде. После, като стигнем до едно място, ще ви го покажа, което е много готино. И от тук се откриват бах си яки циглетки. Там. Много е брутално. Въпреки че някой път ще отидем на едно още по-брутално място, така че и след малко пак ще се видим и надявам се да се чуем, защото той маняк се опитва да ми провали клипа, ама няма да му се получи. Така че сега след малко ще се видим пак.
И така, маняци, сега изкачваме поредния малък хълм и сме ето тук, май беше. Аз може и да се... Да, тук е. Добре, не съм го объркал. Тук сме маля, тук. От колко време не съм идвал. От колко време не съм идвал тук направо. Наистина. Леле. О, вау. О, вау. Това е така наречения изоставен басейн. Нататък, ако нямаше мъгла, може би ще да се открие много яка гледка към центъра. Ама това е друга тема вече. Тук имаше един начин да можеш да слезеш долу. Само да видя откъде беше. Да. Май се сетих откъде. Така, от тук. Въпросът е, че мале, ако падна тук. Въпросът е, аз тук ще сляза, мога да сляза. После как ще се кача? Маняци, вижте какво намерих, бе. What the fuck, какво ти място е? Бах ти майката. Това нещо трябва да го покажа на моите приятели. После като идвам тук, брат, моля се тия тръни, той път да нема... майка ти. Така ли? Да. Просто се включих да ви покажа това нещо, защото за първи път го виждам и ми е много странно. What the fuck, брат, какво става? Подявам вече пред очите ми са някакви звуци. What the fuck? Какво е това, бе, брат? За това нещо ви говоря. Брат, това е мега странно. Това да е някакъв контейнер, бе. Брат, тук откривам някакви работи, дето. За първи път. Копале, това е някакъв контейнер. Това може да е травата, която свързва, да, най-вероятно това е травата, която се свързва към басейна, който е там. И преди, нали, е работила, ама сега вече не. Тук намирам някакви неща, дето никога не съм ги намирал. Окей. Да. Продължавам и да видим дали изобщо ще намеря това, което съм тръгнал да търся. И само да не ми се изкочи някой. И ако съм жив, пак ще се включа. Така, маняци, оказа се, че сме объркали малко пътя. Да се надявам пътя да е този вече, който съм хванал правилния. И ще съм много доволен, ако е този пътя. И предполагам, е този пътя, което е добре. Това е даже доста добре. Да, това е пътя. Топро. Бате, изкарах се, кой да клем се. Погледнах някакъв човек на приятеля, настръгнах. Брат, коща. What the fuck, маляка просто разхожда кучето навънка, аз целия потъпнах. Защото в момента съм доста дълбоко в гората. И всичко може да се случи като цяло. Въпросът е това, което търся, къде беше. Мамка!
трябва да идвам по-често тук. Ма не е тук, брат. Мамка му. Къде беше ти нещо, като го намеря ще се видим. Ако не го намеря, пак ще ви кажа. И така, маяци, за пореден път се оказа, че аз явно не знам на къде е пътя. Затова просто отказвам да го търся. Защото наистина ще се загубя някъде в опита да го намеря. Затова просто спирам да търся и ще опитам за последен път на едно друго място, където мисля, че вече може да е, пък ако не е там, нали, няма да го търся. И така, сега естествено се връщам. В смисъл, буквално отидох ей там чак. Ама много напред и си викам, брат, това нещо трябва да е тук. Не, ти луд ли си, брат? Как ще е там? И сега пак се връщам. Между другото сме на да го закръглим на 3 километър, 2 км G93. Така че, 3 км. И сега връщам се естествено по пътя, по който тръгнах. Ето го басейна. И ще се видим, ако се случи пак нещо интересно или случайно пък нещо ме подгони. Така, маяци, в крайна сметка не можах да го намеря това място. Ау, какао. Ау, майко. Там ми са, майката. Ошкал. Ужас. Това, което тръгнах да кажем е, че не можах да го намеря това място и просто отказах. Затова... what the fuck? Окей. Затова може би клипа ще го приключвам тук. И така, маняци, това беше за този клип, влог. И завършваме клипа на тази прекрасна гледка. И ако ви е харесал, лайк, subscribe и очаквайте следващия влог.